Здравейте, това е Майнкрафт. Сега строим една къща, която може да стане не толкова голяма, както предполагате, но после може да ви покажем една много хубава къща, направена от камъни. За целта аз я направих, нейната братовчетка. Ето сега гледайте. първо Няма да е много голяма. няма да е много голяма, защото ще отнеме повече време. Но виждате, първо трябва да се получи да стане високо. Сега трябва първо така да построим, за да стане по-високо, нали? Изчакайте, след малко скоро се връщаме. Ето ни отново, след 30 минути разговор. Виждате как се получи, трябва да е високо. Да, сега взимаме какъвто искате материал, вземете. Аз ще взема бял. Не, кафяв и бял. Черен и бял искам да кажа, само да намеря белия, защото им е много трудно тук да се търси. Черен, не знам дали ще има. Како, покажи ми къде е черния. Това ли е черен, Како? Ето го и белия материал. Малко се забавих, докато го намеря, защото нямаше как. Това трябва да се получи, виждате. Прилича малко на торта. Да, прилича мъничко на торта, но после ще ви хареса. Надявам се. Ако искате ме копирайте, аз не правя много хубави къщи. Сега правя за по-начинаещите, които имат Ето така трябва да се получи и продължавате до края. Да, трябва и така. Ето ни отново, виждате как трябва да се получи. Да, тук трябва да са така. Сега почваме да правим нещо друго. Слагаме черно, а пък тук бяло. Черно, а пък тук бяло. И така продължавате, докато не обиколите втори път. Да. Ето това стана къщата. Ето така трябва да ви се получи. Сега да видим покрива как ще стане. Няма да има много лесен покрив, защото аз не мога много хубави покриви. Така, трябва да го правим, само че ето така, да разваляме, няма да разваляте нищо, нищичко. За по-начинаещите, които играят по малко време Майнкрафт, не разбират откъде може да чупат, но тези, които повече играят. И така ще видите как се прави покрива. Всичко върви прекрасно. Къщата става точно както трябва да стане. А за финал на това видео ще ви покажем една много, много хубава къща, която моята братовчетка построи, но аз построих първата й къща. Тя много й хареса. Аз я научих да прави това и ето, тя сега стана дори малко по-добра от мен. Виждате как се прави. По-начинаещите, както аз бях и всички сме били, по-начинаещи, чакайте малко, нещо стана. Така. Готово.
Сега тук дупката също трябва да се запази. Както виждате, всичко е нормално. Трябва... Ето това трябваше да стане къщата. Няма да я... Така трябва това да разбиете. После и ето... Не се отличи се малко. Така трябва да разбиете това. Избирате си какви врати, аз не мога да ви кажа. Избирате си каква врата, може да е първата, втората, третата. Аз ще избера... Ето тази кафявата. Да, аз не ще избера, много ми харесва. Не съм виновна. Влизам вътре. Ето това беше къщата. Сега ще видите... Трябва да развилите малко и това. Тук вече трябва да знаете. Сега ще видите къщата, която е много хубава. Не, трябва да... Ето тази къща стана много хубава. Ето първо да разгледате отвътре. Още не съм я много хубаво завила. Голямичка си е. Така. Голямичка си е. Има си лъстове. Сега ще ви покажа. Не се е получила много готска. Както така казват. Ето тук отвътре ще ви я излизам. Мога да правя каквото ми. Трябва да си отваряте лост, иначе няма... И това беше всичко от нас. Не ще се видим другия път. Втория етаж. Довиждане. Бебе, Кристияна. Ето виждате и втория етаж. Чакайте мъничко, че нещо стана. Паднах. Всъщност втория етаж ще ви го покажем в другия клип. Сега това беше всичко от нас. Довиждане.